А сега към една спортна тема, защото всички голямото завръщане на спорта, на футбола. Със сигурност много запалянковци им липсваше този период. След 88 дни, прощавайте, прекъсване заради пандемията от коронавирус, ФБет Лига се възобновява и то с дербито на върха. Левски и Лудогорец. След решението на кабинета по родните стадиони ще се допуска публика. Има обаче определени условия. Как точно ще се спазят те? Какви са условията? До вечера на стадион Георги Аспарухов в столицата какво ще се случи? Разказва ни Александър Костадинов. Добро утро! Добро утро! Здравейте, колеги, добро утро. Във връзка с това, че ФБЦ се подновява, изгра слънце над София и над стадион Георги Аспарухов, където се намира Мас в момента. Сега ще ви разясним и как точно ще става всичко това, за което споменахте преди малко, относно провеждането на двобоя на дербито между първия и втория Левски и Лудогорец съответно. До мен е директора на стадион Георги Аспарухов, Калоян Зарзанов, който ще ни каже как и по какъв начин точно ще става организацията, защото знаем, чрез заповедта на министъра на здравеопазването, вече по стадион у нас могат да бъдат допускани до 30%. Капацитета на стадион Георги Аспарухов е 17 250, което означава, че малко над 5000 души ще бъдат до вечера на този двобой. Така ли? Добро утро на зрителите. Точно така е. Около 5100 билета. Имаме право да не билета. Хора може да допуснем до стадион. Като идеята е да бъдат през две седалки, за което умоляваме и всички посетители да го спазват. Засилили сме мерките за сигурност от гледна точка на това, че по входовете ще има дезинфектант. Ще се обръща внимание на хората просто да бъдат внимателни и да спазват всички предписани мерки. Ограничили сме броя на служителите в клуба също да спазват всякакви мерки. Общо взето всичко, което е предписано, сме го спазили. Даже стюардите са повече на брой, за да напътстват хората. И това е, което може да направим, за да спазим мерките. По принцип е тежка организацията на всеки един двубой. С колко повече ще се затрудни сега при тази ситуация, която наблюдаваме в момента? И организацията е по-трудна от гледна точка на това, че имаше много желаещи за матча. Интересен матч. Силен много и в началото на след пандемията. И желаещи имаше много, местата са крайно ограничени по този начин. Но аз мисля, че ще удовлетворим желанието на хората. Допълнително матча ще се предава по телевизията. Това ще успокои нещата. Молиме хората да не се струпват по вратите. Също ще има организация. Отваряме всички входове. Изключително важно, за да няма струпване по входовете, защото това е една от точките, които може да предизвика струпване. Кетеринга, който нормално работи на стадиона, ще бъде ограничен само с така както е предписано, да бъдат само опаковани храни и бутилирана вода. И това е общо взето, което сме направили във връзка с епидемията. Левски продаде над 20 000 виртуални билети, когато беше рожденник и навърши 106 години. Но пък знаем, че на днешната среща ще бъдат зрители тези, които имат само абонаментни карти. Така ли е действителност и ще има ли хора, които се допускат с други билети? В момента клуба е предприял кампания да провери дали някой от абонаментните карти ще бъде възпрепятстван да присъства на матча и евентуално в последния момент тези, които няма да могат да присъстват, на тяхно место ще бъдат пуснати много ограничен брой билети, колкото са картите, нали, които няма да присъстват. Част от капацитета на стадиона ще бъде отделен естествено и за гостуващи фенове. Колко според вас ще присъстват от страна на Лудогорец? Имате ли някаква информация? Сектора за гости на стадион Георги Аспарухов е 2500 човека. При 30% посещаемост е около 700-750 човека възможност за посещаемост. Очакваме не повече от 200-250 човека гости по сведения от Лудогорец. Няма никакъв проблем, там могат да бъдат още по-разредени. Осигурили сме им кетеринг, пак в свързано с мерките за сигурност. И така, че няма никакви проблеми.
И въпросът точно това, когато сектора зад нас е изпълнен със фенове, обикновено, когато сме свикнали да го виждаме с привържениците на Левски. А сега по какъв начин се случва това, защото там няма седалки. Те обикновено така обичат да са повече един до друг, особено когато са екзалтирани след отбелязване на попадение. Ами, медиите и в сайта на Левски постоянно върви кампания, която ги умоляваме да спазват дистанциите от 1,50 м между хората. Място има на сектора. Сектор е голям, 5800 човека. При положение, че пуснем около 1600-700 човека, това е предостатъчно място, за да бъдат разделени. Естествено, във всички мерки се апелира към съзнанието на хората, както и при нашите привърженици. Аз мисля, че те разбират положението, така че не би трябвало да има проблем. Вие пуснахте и нещо изключително интересно, което го има като пример по европейските стадиони в Германия най-вече, а именно фенове, които заплатиха, за да може техния лик да присъства на стадион Георги Неспарухов до вечера. Колко на брой станаха вече тези ликове? Ами, нямам точна информация, но мисля, че са около 500. Той стадиона ще изглежда пълен. Те ще бъдат разположени между другите хора. Няма да вземат место, не носят зараза, така че може да запълниме до някъде сектора, да. Ами да, колеги, организацията тече с пълна сила. Най-важното е, че FBET Лига отново започва. Тази вечер е дербито от 21 часа, когато Левски приема шампиона Лудогорец. А двобоя можете да гледате по Диема Спорт. Благодаря. Много благодаря, ще гледаме. Време беше. Старт, да.